Здравейте, приятели! Току-що пребоили са ни направени мивки бетонни. Вижте само за какво става въпрос. Лъщят. Пуканки направо. Хита на сезона. Вижте как. Поедисани, лакирани. 3 слоя лак има. Няма драскане, няма нищо. Вижте само за какво става въпрос. Двете са поръчка, продадени са. Ще пътуват за Белгия. Двете сиви, имам свободна една сива, една бяло с черно. Вижте бяло с черна гърбаи. Ето и другите гърбове. За сивите, тия са ми поръчка, той ми е поръчка. Лъщят, направо си лъщят. И тук имам една грамадна мивка. Само да ви я покажа. Ето, тази е голяма мивка, двойна. Двойно корито. Отзаде двойно. Вижте за какво става въпрос. Та се направо перфектна работа. Шапка си има отгоре. Всичко това къде? Склада на Асието. В бившия Родоп. Индустриална зона. Търговище.